изключи. И камерата, Александър, изключи. И камерата. Чакам и камерата. Да. Защо се изключи камерата? Изключи камерата, Александър. Така. Много откачана. Здравейте, госпожо. Здравейте. Моля, Моля, децата, които не са участвали в първия час в смятането, да отстъпите места на тези деца. Кай, да видя на екрана децата, които първия час не съм ги виждала. Бъдете добрички, знам, че вие сте деца от добри сърца. Онези от вас, които не съм видял, да ги виждам. Така. Сумички трябва да се сещате и да правите първия час, да отстъпят място. Който прави добро, Как не съм билием да който отстъпят прави място? добри, той се увеличава живота на земята. И така. Най-напред да ви кажа, моля ви, изключете микрофоните. Госпожо, Така, ако обичаш, не ме чека, говори учителя. Така. Най-напред искам да ви кажа, че прегледах почти всички, не почти всички писмени работи, по-точно преписа на мечето точно. И какъв е резултат? Една трета от вас са написали топчо с малко име. Нали знаете, че имената на хората, на животните се пишат с главни букви. Значи това е основна грешка при всички. Между другото, искам да кажа, че може би 2 трети от вас са получили право от мен, защото много са се постарали. Толкова стриктно се спазва наказанието за препис на поезия, че наистина много им благодаря. Но все още има деца, които не знаят как се преписва поезия. Това са 4 деца, няма да ви се сърдите. Вие имате препис. Писала съм, че имате препис. И това са. Александра изобщо не ми е изпратила. Александра изобщо не ми е изпратила преписа на мечето. Владко също не ми е изпратил. Но аз съм писала на Вайбъра, така че чакам от Александра, от Владко. И сега пишеш име с главна. И Крис, и опет не съм получила. Както да слагаш точки, когато се взема. На Вайбъра, нали, имахте проблем там с интернета. И първото домашно ми изпрати, но второто не чето. Така, не ме прекъсвате. Не ме прекъсвате. Госпожо, аз ми изпратих как? Нямам го нито на Вайбъра, нито в това. Пак проверим и тичат. Ще видим, случват се грешки. Това е без грешки. Търсихте, днеска не можах да те открия. Пак ще робя, ще видя. Така. Става дума за преписа на мечето. Преписва 4 ученици. И чакам, аз съм си отбелязала черни точки на тях. Първия, който е Калянчо, няма да ми се сърдиш, не си изпазил ред за ред указанието. Калянчо. Другия, който не е изпазил, това е... Спазила ли си? Много ясно. И аз. Нали ми е писала? Любо. Да. И аз не съм спазил указанието. Да, и Марио. И Марио също има черна точка. Също стават 5 деца. И Марио черна точка има. И Теодора също не е спазила. И Божидар не е спазил. Но Алекс, Влади, Крис и Ники не са ми изпратили. Крис ще проверя пак. Може и да съм сбъркала. Но аз не видях това Вайбъра. Майката ми изпратила тях. Ми беше писала преди това, мисля, че първо на Вайбър. Така, пак казвам. Алекс, Влади и Ники, за Крис ще проверявам отново. Не са изпратили преписа на първия. Какво може втория? Децам аз ви препоръчах първия. Първия. Печето точка. Така. Това е по отношение на домашния. Кой изпратил? Теодора. Никой не включва камерата в микрофона без позволение. Теодора и Александра са най-откачени. Правилата се спазват стриктно. Кажи Краси, кажи Меличка. Кажи Краси. Да реши задача. Да, продължаваме, да. Продължаваме с... Само, че ти ще четеш 4-та задача, а сега искам Ники. Хайде, Ники, тук ли си, Ники?
да решиш 68 плюс 4. Краси, ти си запазваш правото да задача, а пък Лори и Мелин за пета задача. Хайде, поднете си деца. Да, Ники, чуваш ли ме? Хайде, Мелин. Ако Ники не ме чува, има проблем с камерата, хайде Ивайло. Хайде, Меличък, 68 плюс 4. Това е от трета задача, последния пример от трета задача. 68 плюс 4 плюс 4 е равно 70. Как на 70 минути? 8 плюс 4 е 12. Е равно 72. Това е Ивайло. Знаеш как слушаш другите, както ви ставят задачи. Добре, тяхно ли задача? Хайде отиваме на четвърта задача. В подготовката на новогодишния празник взели участие 9 момчета и 12 момичета от един клас. Колко деца не са участвали в подготовката, ако класът е от 24 ученици? Така, какво знаем сега, Краси? Тук знаем ли колко са момчета? Да, те са 9. Те са 9 на брой. Така, момичетата? А 12 са момичетата. Да, това са децата, които са участвали в празник. А общо са 24. А как да намерим празник, колко деца не са участвали в подготовката на новогодишен празник? С скоби. Да, и кажи от брой на децата, нали така, 24, трябва да извадим момичетата и момчетата. Нали така? И как ще бъде задача? 24, казвай така. 24 минус, отваряме скоба, 12 плюс 9. Затваряме скоба е равно на 24 минус 9 плюс 2 е равно на 11, 1 и 1 на ум. 1 плюс 1 на ум е равно на 2. 24 минус 1 е равно на 3. И какво пишем? 3 деца. 3 деца не участвали в подготовката. Да, браво, много съм доволна, Краси. Браво, чудесно. Хайде сега следващата задача. Разбрах там, където с 24 плюс... Повтарям само за Марио, за запушените ушенца. 24 минус. Отваряме скоба. 9 плюс 12, затваряме скоба, е равно на 24 минус 21 е равно на 3 деца, които не са участвали в новогодишната подготовката на празника. Така. Готов ли си, Марио? Успя ли да наваксиш? Да, благодаря. Хайде сега. Давай. Лови, ти ли беше? Да. Знаеш кое взема Състави задача, която да се решава така. 30 минус отваряме скоба, 14 плюс 7. Реши я. Така. Я погледни предишната задача, ми кажи, прилича ли предишната задача на тази задача, която са ми предложили аз? Прилича ли? Да, прилича. Абсолютно. Значи, нашата задача е с текст, с думички, да напишем тук на празното място, с думички задачи. Какво може да променим в тази задача? Променяме числата, нали така? Да. Променяме и още. Може ли вместо подготовка за новогодишен празник, да пишем в състезание по народна топка, която вие толкова много обичате народна топка? Нали може да напишем? Давай сега. Нали ме разбрах? Хайде, давай, как ще диктуваме сега? В състезание. Да. В състезание по народна топка
Участвали. Изчакай по-бавно. Значи в състезание по народна топка. Текстът е абсолютно същия, само втората задача променяме вместо в новогодишен празник. Състезание по народна топка. Участвали колко момчета? Участвали 14 момчета и 7 момичета. Повтарям, 14 момчета и 7 момичета. Така. И продължаваме. Колко момичета? Как го пише горе? Да. Какво ще питаме? Колко деца не са участвали в състезанието по народна топка? Няма народна топка, защото няма да... Колко деца не са участвали в състезанието? Госпожа, колко беше... Ако класът... Не ме прекъсвай, след малко ще повторя. Ако класът е от колко деца? Ще пишем 30 деца, нали така? Да. Повтаряме. Състезанието по народна топка